Викай! Чакай се, ти коя Роска си? Роска, на добре, жената. Тя не му е жена? Ами значи ти си акушерка. Че ти не разбираш от манчета. Разбирам. Удари на инжекция сам, хайде бе. Разбираш ли? Що няма инжекция, но си разбирам. Айде виж какво ще правиш Господи, те. свидетел. Вие сега, удръжки разбирам, не една инжекция да съмна. Събуди го, Уау! Уау! Ей, сега. си майката. Го правите, бе? Роске, какво правиш, ще прибиш ти мачето? Айде, че на зета мога му се яде пастърна, па няма. Яна, пойте ми, я Ай, бе. какво? Дръжте бабата. Повръщате пак хилята малка. Лягайте, спите и ви бие. Никой не ще да ляга. Само от магистралата ги събира. Айде! Айде! Айде бе! Валя за медицинската! Като да е инжекцията! Едната за дядото, дед го коли. Аз за бабата, че пи ракия! Стига толкова! Ще няма, брат, криза! Джангоза не разбира от кризи. Вися! Много тайче са, братко, направо ще ни скъсат.